Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Разбира се, преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и да си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам, а това е всеки ден. Освен това, ако се нуждаете от отстъпки в OZON.BG, може да използвате промокодовете ми HEXGG и HEXPCGG. А сега да видим какво ще открием днес. Милото бебе! Ужас! Черен хумор, не! Отиваме в пада! Моля ви, закажете ми, че това не е истинско бебе. Хладилника ми почна да ходи и сега се чудя дали да отида на лекар или на психиатър. Не, нито едно от двете. Защо? Продължай да взимаш каквото взимаш, копеле, много е добро. Хладилника ми почна... Добре. Номер 4. Проституцията в Германия е разрешена. И не само, че е разрешена, но имате закони, които трябва да се спазват. Всички работници трябва да регистрират дейността се преди да започне да я практикуват. Е, това е нормално. Професията е разрешена още от 1927 година, но през 2002 година вкарват и законите към нея. Майко мила. Този вид работници ходят редовно на лекарски прегледи и плащат данъци, също както всички останали професии. За разлика от България, не мисля, че правителството е намерило още един начин да изкарва пари от този вид работници чрез данъците. Номер 4. Еми, да. По принцип, дори да е забранено, пак ще го практикуват, така че по-добре да е разрешено и да им събират данъци, отколкото да го правят незаконно и да взимат всичките пари. Гери? Да? Знаеш какво мръсно подсъзнание? Не. Гледай сега, представи си една жена, която смуча се от леда и една, която го ближи. Коя е женената? Е, тази да го смуча. Не, тази, която има халка на пръста. А това твоето е мръсно подсъзнание. Това го знам. Гери? Да. Хелоу, има ли някой вкъщи? Опа, хванаха те. Снощи не намерих нито един косъм на ризата ти. Как така? Тико? Коя е плешивата? Това е жена му. Самоубий се по-добре, ще ти е по-лесно да отговориш. Сиди и гледа муцито. Тате, трябват ми пари. Че на кой ми трябват пари, бе, тате? Мяре, ако намериш да дадеш на мен. А! Ще ти дам, ама друг път с крънца. Абе, я ела тука, бе, малкия. Тате, трябват ми крънца. Това си го представям някой ден, като стане и на мен. Тате, тате, дай пари. Скъпа, изгубихме ли искрата? Едно време те оправях на масата, а сега си някак напрегната. Как? Ами, децата вечерят. Скъпа, изгубихме ли искрата? Добре. Едно време те... Да опишеш любовния си живот. Любовният ми живот е като футболен коментар. Сега добра възможност, добра възможност! И... Нищо. Пропуск. Може... Скарал си се с гаджето ти. Прибери се у вас и си го изкарай на жена си. Бъди мъж! Когато видиш сторито на сестра ти, носи твои дрехи. Чакай. Чакай. Ти умираш. Не знам защо момичетата основно имат такъв проблем. Аз и брат ми никога не сме имали. Пък и най-малкото, ако тръгне някой да взима дрехата на другия, питаме преди това. Толкова е просто. Приятелката ми ме обвини, че не я подкрепям за нищо. А това, което се случи, вчера се прибира тя от лекции и ми казва как е видяла някаква кампания, която помага на бедни и гладни деца в Африка. Ага. Иска да изпрати някои от дрехите, които не се харесва на тази кампания. И аз просто добре. И казах, че ако на някоя от децата му станат дрехите, то със сигурност не е гладно. Приятелката ми ме обвини, че не я подкрепям за нищо. Ясно. И два ми... все още си влюбен, вече да забравим всичко, което е било между нас. Аз продължих напред. Ето виж, имам вече нова половинка. Да само да ти кажа, че ние не сме гаджета. А. Съветвам те и ти да направиш същото. И ако може, се дръпне, си поръчаме. Така, ще искам едно кафе за приятелката ми и за мен нещо. Ама аз не съм сервитьор. Здрасти. Бъй, извинявай много, че закъснях, обаче
Нали знаеш, сега върнахме часовника с един час и абе, обърках се малко. Ама аз те чакам от 2 часа. А да, че не ме слуша, и такова и колата ми. От 2 часа. Лъжи, лъжи, тя няма кола. Ай, мокни бе, ти много знаеш за 4 месеца дали не съм си купила кола. Нищо не си купила, не ти гледам сторията, ма. Ау! Аз не съм мушкина, бе, фейкар. Твоите снимки всички са обработени, бе. Направо не знам как те е познавал момичето. Оставям, виждам, че си имате... Не бе, глупости бе, какъв разговор си имам с този жалкар, бе, стой бе. Виж ко, брат, тръгвай си, не ти трябва този добитък, разбеш. Си си ти въжи и гледай. Пълна е с подпънки, като чпекови салами са наредени отдолу. А той направи ли ти са чипи само на майка си кафето? Най-що, защото няма пари. И между другото на майка ти кафето е ужасно. Това не е вярно. А, брат, значи таз вечер като спи, ма избутва в края на леглото. Взима всичките завивки и няма гушка, ни мушка, ни романтика. Нищо няма. Пък за секс да не говорим. Да, защото той се къпи веднъж месеца. Какво гушка не искаш? Ти едно да гушна казан. Облежи ми чорупките и си ляга, има. И два дни. Аз се сбийте. Моля! Пах ти на цепената бабка! What the fuck? Вау! Вау! А, тя го кара да говори! За да му даде пилешка хапка, предполагам. Айде бе, нещо не му се получава. А, ей сега го направи! Айде, дечочко! О, вау! О, вау! Браво на момчето! Обожавам хъските, просто искам и аз. Имал съм преди, ама... Как да го накарате да спре да реве? Напълнете му устата с сметана. Работи явно! Еволюцията в игрите. 58-а, 62-а, тука нищо не се разбира. 72-а. Нека видя кои игри помня. Така, и кои съм играл. Тия си нямам идея какви съм. Това също. What the fuck? Пакмен! Добре, това съм го играл. И това съм го играл. И това съм го играл. Това не съм. Нещо подобно съм играл, но не точно тази. Тази нямам идея коя е. Май съм я виждал, но не съм я играл. Самолети не. Не ми харесват. Не съм много сигурен, но тези двете май не съм ги. Тази май съм я играл. Играл съм предната, тази не съм. Играл съм друга Donkey Kong, не и тази. Какво е това? Играта D. Quake. Не съм. Grand Turismo, не, мисля, че почвах от Need for Speed. Unreal. И това не съм го играл. Предполагам има хора от вас, които дори не са виждали тези игри. Да, едно време това беше най-доброто. Момичетата следят ли момчето по колата, която кара? Ами, моето гадже няма кола. Някой да, някой да. Не. Но в интерес на истината, зависи. Ако момичетата са тинейджери и момчето, с което е същия тинейджер, това е някаква възраст, която, как да кажа, няма много начини, по които могат да варят много пари, освен, нали знаете, ако техните нямат. Така че аз лично не съдя момчетата по колите, които карат, защото от 100% от случаите бащите им са ги купили, ако има лонгборд, за да. Мене. Момичетата съдят ли момчето по колата, която кара? Ами, много зависи. Повечето случаи да. Понякога не, понякога да. Зависи от момичето. Момичетата съдят ли момчето по колата, която кара? Не е важно е как кара колата. А вие? Не, естествено. Си работим и ние на този покрив. С Марто, Марто 3. И изведнъж! Уп! Какво да видим? Е, къде е? Животното. Мръсното гадното. Не! Мале! Прилеп! Забори го! Забори го да еба неговата майка! Абе, не бе, не го! What the fuck? What the fuck, той литна! What the fuck? Е, не, няма да литне. What the... Нямам думи за такива хора. В коментарите на всички ме смешно. Вау. Или поне не съм видял един отрицателен коментар.
Много пъти съм казвал, че животните са 100 пъти по-добри от хората. Какво му пречеше на тоя маняк да остави прилепа там? Той рано или късно ще си тръгне. Какво е пак това за Бога сега? Моля, товарне. Търпа се алият дулу да дева са по-блуп. Това заболя. Тъй като и гледаш в задника. Ти така изчаках правилния момент един въпрос. И момента дойде. Интересно. Искам да го направя пред всички вас и пред двамата нас. Искам да задам този въпрос на Джо. Джо, ще си омъжиш ли за мен? Да, бе, да. Да? Мога ли да ти го сложа? Мръсни! Пръстена, ма! Пръстена! После мъжете сме имали мръсно подсъзнание. Когато той доказва, че е прав. Аз какво казвам, когато много ме е страх, като караш? Тук е не, намали! Да, намали, да, намали! Можеш. Мило, наистина тук е леп, честно. Ти виждаш и Мартине, моля те, Мартине, моля те, Мартине! Мило! Спече се много бързо! Здравейте, до цар Борис ще на заведете ли? Да. Колко струва? 5 лева. А ако взема мъжа си? Колко струва? Пак 5 лева. Видя ли, че нищо не струваш? Здравейте. Get rekt. Дай ми телефона. Охо, майко, хванаха. Там лошо. Какво правиш, бе, мимо? Добре. Говореше с някой. Почете да го пусне в туалетната. В България, вместо да кажем: о, днес изглеждаш чудесно, ние казваме: добре. Вместо да кажем: да. Ама обикновено това е между две момичета. Първо съм качка. Айде. Тук бих казал това. Да, за ерор. Какво за мачка? Без танци. Гяврива, ела тук е. Гяврива. Страцин. Страцин. Ку? Първо съм качка. Тук не знам какъв човек трябва си, за да го разбереш. Ами хората, тук ще приключваме за днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.